участие в форума за свобода на нациите, в който се коментираше борбата на съвременните форми на неоколониализма. Чисто формално, аз бях водач на делегацията, защото съм председател на парламентарното измерение на Централна европейската инициатива към Народното събрание, а с мен бяха народните представители, които са членове на Комисията по външна политика, Ангел Георгиев и Ивелин Първанов. Както казах, ние получихме покана още преди месец от Един на Русия за участието в този форум и съответно приехме. Ние получаваме покани от Възраждане за участие в много събития в различни страни по покана на наши партньори. Искам да споделя, че за 6 месеца сме участвали в 12 държави по покана на наши партньори. Може би вече знаете, че сме част от Идентичност и демокрация и целта на нашата политическа организация е да на предстоящите парламентарни избори да направим такъв резултат, че да вкараме колкото се може повече представители в Европейския парламент, за да може, виждате, че навсякъде се променя коренно политиката. Ние искаме да участваме в Идентичност и демокрация, за да може да защитаваме предимно българските национални интереси. Сега, що се отнася до самия форум? В самия форум участваха 44 страни, като забележете, че от Европейския съюз участвахме само ние от България. Само ние бяхме представителите в Възраждане. Форума се проведе в Москва. На форума приветствие дадоха господата Медведев и Лавров. Господин Ангел Георгиев участва на една от сесиите с свое изказване. Аз също участвах на една от сесиите с свое изказване. След това бяхме поканени от Съюза на федерациите. Това всъщност е горната камера на Руската дума. С представителя на руската държава, който отговаря за отношенията между парламентарните групи на Русия и България, проведахме доста положителен разговор. Говорихме си за бъдещите взаимоотношения между България и Русия, защото ние сме организация, която иска да градим мостове, а не да ги разрушава. След това тримата посетихме университета за дипломация. Така всички, може би, станахте свидетели на някакви публикации в медиите, какво сме правили там. Това си е един университет, в който има студенти, има аспиранти, има преподаватели, с който ние поддържаме много добри отношения и в който дори господин Ивелин Първанов, който е писател, води лекции. Общо взето, това беше накратко нашето посещение. Сега давам думата за допълнение на господин Ангел Георгиев. Били ли сте инструктирани по някакъв начин за външната политика? По никакъв начин не сме били инструктирани за външната политика. Това са пълни глупости. Казах ви, че си говорихме предимно за възможностите за наши дипломати да бъдат обучавани там. Защото дипломати в България къде се обучават? Аз не съм чувал. Ние нямаме такъв университет даже. А това е възможност, Русия предоставя възможност за безплатно обучение на български дипломати. И това е много важно да го отбележим днес, за да знаят хората. Ангеле, може ли да допълните? Момент, само да допълним нещо. И след това просто. Към предишния въпрос. Може би някои хора са свикнали да получават постоянно инструкции и смятат, че и ние сме като тях, но това все пак е университет. Там има студенти, има преподаватели, професори, доценти. Изучават история, изучават икономика, геополитика, социални науки, култура, разделени са на региони. Там се подготвят студенти. Това е дипломатическата академия, която осигурява кадри на една такава голяма държава като Русия за техните дипломатически, икономически и културни представителства. Те имат много посолства, много консулства, много представителства. Така че за един час, ако някой някъде е получавал някакви инструкции, разбирам, че те са свикнали по този начин и по друг начин не могат да възприемат света. И най-важното, ние бяхме там открито. Инструктажа обикновено не се прави на открито място и хората, които получават инструктаж, не се снимат отпред. Може ли да изясним? Това, което трябва да кажем, първо,
ще кажем това, което смятаме, че е редно да чуете, и след това вече ще ви дадем думата за въпроси. Нашата позиция, че България трябва да бъде мост между Изтока и Запада и че трябва да направим така, че да има баланс в международната политика и международните отношения, беше приета изключително добре. Ние казахме, че няма как да има баланс в тези отношения, без да има баланс и в отношенията с Русия. Защото виждате, че в момента на практика колективният Запад тотално е скъсал тези отношения. Казахме, че България има всички предпоставки от културни, исторически, лингвистични, политически да бъде такъв мост. Това, което ние категорично заявихме, че сме за дипломатическо решение на всички конфликти по света, против двойните стандарти, на които сме свидетели многократно, и против съответно санкциите, против предоставянето на оръжие, забележете, за която иде държава воюваща, където иде по света. И също така, че сме против двойните стандарти, особено в голяма част от медиите, които ги има, когато едната страна даде жертви. Това е нещо трагично. Когато другата страна даде жертви, или не се казва, или не е нещо трагично, а всъщност всяка една човешка жертва по света навсякъде е трагедия. Така че това, че ние имаме прагматична външна политика, беше прието изключително добре. Ще ви изключват ли от някоя комисия? Може ли да изясним този въпрос? Ако някой се опита някъде да ни изключва, това е чиста форма на фашизъм. Чакайте малко. Има ли изобщо практика за изключване на депутати от комисии? Казали ли са ви ваш, че ще ви изключват? Говорили ли сте на председателски съвет? Може ли сега вече да ми отговорите? Не, само да кажа, да отговоря само аз, защото въпросът касае председателски съвет. А господин Георгиев не е бил на председателски съвет, такъв въпрос не е обсъждан. Разбрахме за него снощи от медиите. Доста се смяхме, между другото. Защото тези хора, ако си мислят, че като изключат, макар че в правилника няма изключване, ако изключат някой, мислят, че ще го спрат да ходи на комисия ли? Те не могат да спрат нито един народен представител да присъства на която и да било комисия. Единственото, което ще му отнемат, е правото на глас. Но ние сме в опозиция. Така или иначе решенията минават с или без нашите гласове. Какво точно ще постигнат, освен че ще покажат колко са сериозни на коленките, които държат пред американците? Това е наистина изключително, как да ви кажа, инфантилно поведение. Но казано от едни от най-големите инфантили в политиката от ППДБ и потвърдено от по-големите инфантили от ГЕРБ, мисля, че няма какво даже да го коментираме. Наистина много се смяхме с нощ. Плюс това, искам да ви кажа нещо, което вече не е за смях. Ангел Георгиев беше бит миналата година на 4 февруари на границата с Македония от македонски полицаи. Беше арестуван заедно с журналиста Адриан Асенов, който е тук също. Той също беше бит и арестуван. Той тогава беше журналист в Евроком и беше бит и арестуван един български пенсионер. Мисля, че някъде около 70 годишен мъж. Тримата бяха пребити от македонските граничари. Бяха им откраднати телефоните на търтвам, откраднати. Не конфискувани, не задържани. Откраднати им бяха телефоните. Откраднати им бяха и парите, които носиха, защото им отнеха всички лични вещи. После им върнаха портфелите празни. След което ги закараха абсолютно нерегламентирано, без да ги арестуват в съд, в полицията в Крива Паланка. Бяха задържани, съдени. Накарани да платят глоба, глобата беше платена на ръка. Освободиха ги и им сложиха две кнори. Да, глобата беше платена в евро, забележете, не в македонски денари, а в евро. Без им се даде абсолютно никакъв документ, нито че са осъдени, нито че са длъжни да платят такава глоба. Парите бяха платени на ръка, ние пратихме тогава човек, който да отиде да ги плати от Кюстендил. Всичко това мина без абсолютно никаква реакция от страна на българските медии. Ангел Георгиев тогава беше... Той искаше заедно с още... Не, нямаше провокация. Имаше няколко стотин души, които не бяха пуснати на граница тогава да влязат, за да отидат да поднесат цветя на гроба на... Не, за да отидат да поднесат цветя на гроба на Гоце Делчев. И това... Не, напротив, не беше отразено въобще. Извинявайте. Вижте сега само интереса. Някой от вас тогава... Секунда само да довърша. Това, което всъщност тогава се случи, беше изключителен дипломатически скандал. Ангел Георгиев към онзи момент беше председател на българската парламентарна делегация към парламентарната асамблея на Югоизточна Европа, включваща всички европейски държави от Балканския полуостров. Всички в Балканския европейски югоизток. Той беше председател на парламентарна делегация. Беше бит, беше обран, беше арестуван, държан в ареста, абсолютно незаконно, и накрая му беше сложена забрана 2 години да напуска, 3 години да влиза в, Македония. Никаква реакция от външно министерство. Никаква. Значи, нека да бъдем максимално откровени. Да, тук там нещо излезе скромничко. Само че много скромничко. И нямаше такъв отзвук, какъвто сега. Извинявайте, български народен представител беше прибит. Това е същия този човек, който в момента е пред вас. Ето ви двоен стандарт, за който ние винаги страшно много сме говорили.
Ето ви наистина нещо, което изключително много обръщава хората. Защото те ви казаха, посещението беше още преди една година, а преди един месец планирано, отправено. Това е един международен форум, в който са включени много, изключително много държави от цял свят. Включително ние установихме връзки с Африканския национален конгрес, партията на Мандела и много още други такива политически организации от цял свят. Така че, само да довърша. Така че, това, което направихме ние, нека да го кажа и да го резюмирам, е един огромен външнополитически пробив. Докато Денков гори мостове и едва ли не е готов да обяви война на Русия, ние градим, ние възстановяваме разрушеното, ние обясняваме, че това, което българското правителство казва, далеч не изразява мнозинството в българския народ. И в крайна сметка правим необходимото, за да можем да имаме добри приятелски отношения, защото за нас Русия не може да бъде враг, както не може да бъде враг за повече от 80% от българския народ. Всеки, който е тръгнал срещу народа си, винаги губи. България до сега два пъти е била в положение, в което е имала изключително тежки, остри отношения с Русия, стигали дори до война. И двата пъти, знаете ли как завършиха нещата? С национална катастрофа. Когато един човек прави едно нещо и след това вижда, че е грешка, повече не го повтаря. Ако го повтори, значи е глупак. Ако го потрети, значи е кръгъв идиот. Ние сме на път, извинявайте, господин Байрактаров, ние сме на път да постигнем трета поредна такава национална катастрофа. Усилията на Възраждане в този ред на мисли са единствените, които излизат от страна на българското общество, защото хората са оплашени, защото ги е страх. Нас от какво точно ще ни оплашат, не мога да разбера. Сигнал на Божанков до ДАНС и до прокуратурата. За кой пореден път, че ДАНС не са спирали да ни подслушват? Телефонът от време на време сам си звъни. Ма какво си мисля, че не се подслушват? Подслушват естествено всичко. Имаме проблеми с комуникацията, знаем го. От време на време ни закачат включително и на външно наблюдение. И това го знаем. И какво толкова ще видят? От кой магазин си купуваме хляба и лютеницата? Това ли? Следят ни от месеци, от години. И какво от това? Не могат да ни оплашат. Арестували са ни. Не могат да ни оплашат. Имаше процедура забрана на Възраждане. Не могат да ни оплашат. Тора такава. Не могат да ни оплашат. Какво ще направят с нас? Ще тръгнат да ни убиват ли? Нека да се пробват. Благодаря ви за въпроса. Коментирате изказването на Делян Пеевски преди няколко дни, че ни пазни от Путин.